Здравейте на всички, аз съм Дастелт и това е Томбола. По случай нищо за Minecraft Gift Code. Условията са прости. На текстов документ запазвам сега да покажем. Трябва просто да напишете запис и номер 1, 2 или 3 и там колкото нататък. Гледайте да ни бъркате. Лайк, естествено, и subscribe. Така, за да докажа, че ще е премиум акаунтът, ще влезна в Minecraft, т.е. в Hypixel. Така, почваме с премиумът, не emigrated и може да се сменя паса и така нататък. Ето го. Нека да се логнем. Най-хубавото, че не е мигрират пък повечето премиум акаунти, които ги дават на кодовете. В момента Add сервер. Кой сервер? mc.hypixel.eu. Така ли беше? Не, на shit.com. mc.eu. Да се надяваме. Супер. И ето ме в сервера съм. Така, само да ви докажа. Има даже и толкова някакъв. Аз съм играл с този аккаунт, но просто имам друг вече и ще го дам на победителя. Ще се изтегли събота, а сега в момента сме сряда. Вторник, имате достатъчно време да се запишете до събота. Така че преди това ще има интрото, не можа да го кача миналия клип, защото съм от нов компютър и още не сме го патили. Това би трябва да е, обаче нямах тогава пак нещо. Не се изпрати напълно. Така че, да, казвам ви горе-долу какво трябва да направите. Клипът стана горе-долу кратък, просто да ви обясня какво трябва да направите и край.